И здравейте хората, втора част на мини игрите. Днес ще се пробваме да не губиме нито и една единствена игра, само печелене. Отборните игри с син и червен отбор не се борят, понеже там може ние да играем най-много, ама заради наш отбор да загубим. Но пък ще се борят, ако имаме за загубването на игра. Така, ще видим след игра. И ето ни са другия мал. Биг Бом. Опа, почнахме така. Дано аз съм първи да се опитам да печеля сега. Така, ще мисля логично. Аз съм последен. Ужас! Защото съм последен. Не използвам защитение, това съм на силно. Бум! Няма да го кълна, да не ми се върне. Успява. Шец! Успя. Как всеки път аз? Малко съм да го напълна, но съвсем малко да го опих играта. Нищо. Там ви. Нищо. Оп. Дръсна тук. И това е хубаво. Това май ще спечеля май. Това да мен е трудно да въчете. Не ме съдете. Радвам се. Въобще не знам как си играе, както видяхте. Колко победим? Стил на кое място? Аз съм отдел по-долу. Отсядвам, но преди бях най-долу. Една победа. 0 левкане. Или една победа и едно левкане. 15 секунди. Докато... Еден, 6, 5, 4, 1, 1, 0. Да, не знам как. 3, 2, так. Без кучета, аз съм Орли. Ето, аз който... Ага, ето там. Не лайфхак за мен.
стига, махнете се, бе. А, така. Защо ми нямаше там? Вие ми прави най-много снимки. Как кидай? 3, 2, на новия мап е. Не знам какъв е новия мап. Съм го играл и без това. Но ще се пробвам. Мапле, така, както е. 3, 2, цък. Трябва да го предизваме. Ако ми покажа Мона Лиза, трябва да го направя за 30 секунди. Ще те гръмна. Ясно. Разбрах как се играе. Цък, сино ли? Това там трябва да зелена и съм. Не, ето пусна. Цак, тук трябва да е синьо, цак. Синьо, цак. Зелено. 10 секунди. Трябва да бързо. Не! Аре, бе! Не успя! Не знае какво ще прави. Да, разбрах me. Загубихте на те игри, които не знае как се играят на те, защото как да знам, въпрос път ги играят в фона. Да, ставам по-добър на тези игри. Пръскайте този лайк бутон да щупиме тази камбана от известие. Ой, чакай. Давай ти. Серио, пап, на малко. Имам 100 и няколко такива. Оп. Цак. Давай. Така, хипер много. Ти там. Натам. Защо не бях взел и нещо? Защо? Тъй като на картинката, yes. Yes, така. Ще бъде на най-принципно. Рамкито няма как да се прибере. Първо ли... карамба! Връщам на най... Бях толкова близко! Това ще бъде, приятели. Чао и до следващия път.